с чисто нов имидж. След една година упорит труд, пред журито вече е готова да се изправи Соня Мембренио. Миналата година тя стигна до малките концерти на Music Idol, но сега е амбицирана да продължи чак до финала. Само прическа си? Нова прическа, така ли? Нов дизайн. Абсолютно. Много добре изглеждаш. Мерси. Какво ще ни изправиш? I have nothing, Whitney Houston. I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside, I can't run from myself. There's nowhere to hide. Well, don't make me close one mother. I don't wanna hurt anymore. Стига. Колеги, да? Тя работата е ясна тук. Много си готина, просто доминирам. Соня, ти спаси двама човека от самоубийство, мен и Дони. Ще изкараме още някой друг ден. Все пак, за да чуем още да. Някой друг такъв човек. Абсолютно. Ти какво ще имаш ли тези, защото ти... Ме... Не ми нищо, аз съм от Пловдив и накрая нещо хубаво от Пловдив. Иначе бях и аз се отчаял. И да представиш добре Пловдив от тук нататък. Благодаря. Тази година повече от 18-тиските програма. И аз се надявам. Успех. Благодаря. Аз искам да съм на финала. На първо място искам да представя Пловдив и да кажем един български Music Idol в Пловдив. И това да съм аз.